към полицаристо. Ера Салбо е предупредил няколко пъти преди да стреля. Изглежда оправдана употреба на сила. Но ако този запис попадне в интернет, 17 годишен стигнати ръце. Поиска и съдебна заповед за конфиденциалност. Вече го направих. Извикали сте ме? Ерин ще изложи случая Перес пред разширения състав. Ти ще бъдеш нейн помощник, Марта. Ще предявим ли обвинение на полицейраса? Няма основание. Да не говорим, че това би създало сериозно напрежение между прокуратурата и полицията. Това има ли отношение? Ако работата ти е да обвиняваш за подозрение в този град, да. За това е разширеният състав, Марта. Излагаш фактите и решението.